всички, аз съм Ивелин БГ. Днес ще игра в един много готен сервер. Казва се Suplex. И време да влезем първо в Майнкрафта. Днес ще игра с Котенце 1 и Бошко БГ. Нещо да кажете? Бошко, нещо да кажете? Да. Ето го и сервера. MC Suplex е .net е IP-то и време да влезем. И така, ние сега ще влезем в Creative, защото там има най-много хора за сега. Най-много мадами. И... И това е сервера. За сега това е Creative. Тук съм... Ето Котенци пише Gamer Pro. Играем с много хора, ето аз ме питаше дали съм на клипови. Аз нищо не му отговорих, лепнах от сервера и тръгнах да снимам. И това е градът на Котенце 1, още не е довършен. Ето и градата. И тук сега живея, ето е моята къща, по-точно горния къща на мой, на долния на Килър Кекс. И сега време е да ви разведем и с лобито. Елате ви на лобито. На кое елате? На лобито на Suplex. Добре, има Skyblock, има PvP, има Skywars, има и Survival. Първо ще ви покажем Skyblock-а, който аз доста съм си развил. Какво викаш? И така. Ето го и Бошко БГ. Иво, бях аз вчера да джойна през вечерта, защото всичко беше в джънгъл дърво. Уоу, кой е сложил толкова крави и прасета и... Не знам. Аз сам... Добре, това е Skyblock. Skyblock-а, ето го изпълна. Ето го изпълна. Има само 10 човека онлайн. Там е... That's so crazy. И сега пак ще отидем на лобито да ви разведем и Skywars-а. Ето ви Skywars-а. Чакаме там. Обрали са ни! Кой? Обрали са ни храната! Добре, Skyblock и май ще играем игра. Шаркова са ни обрали. Мали, само ако ги спипам. За съжаление. Добре, Боже, разбрах, че съм обрали. Къде? Видите? В кой сервер сте? От Suplex. Аз съм в Skywars. Оцелиха ма фак. Отдавна не съм играл на Skywars. Добре, сега отивам в лобито, показах ви Skywars. Да, пак си. На сервер просто, вместо Ейфтлаш. Ето това е сервера. И сега отивам в лобито да ви разведем и сервера. Бошко и тейта и спуска това. Моментите. Ето ви сервера.
Така. Аз откритива легионира сервала. Това е моя плод. Сервала. Аз си го купих за 5000. И... Обаче вече начало се прецаках, защото те вече го направиха безплатно. Тъй казвам. Безплатно вече. Може да си го взимаш. Тук има някакви ферми. Добре, това е сервала. Сега ще го разведем спауна. Ето ми спауна. Имате китове. Кит. Имате стартър, хендър, хердер и фермер. Аз просто съм... Аз просто съм Хълк, групата Хълк, ето. То се изписва. И затова имам и VIP и Мега, ето, даже ми пишат. Да, някой пише даже базите. Какво да ви показвам, има лартове. Има End, Food, Nether, Shop и World. Ето и тук е Food, може да си килните на късници. И да му изидете пожалуйста. Сега отиваме в PvP-то. Да го видим. Така ето в PvP-то, даже и вече има един човек. Дано съм не спална. Еза не спална съм. И да, уоу. Да, те пък бяха стартирали. Това. И това е спална. С Iron Boy съм. На PvP-то, ето го спална, дали в Ender Chest съм се запазил думата някакви. Ето мега. Ей, добре, сега ще свършим енчантната броня. Които са на Protection, за съжаление. И... играчи са двама и то също. И още един влези. То няма какво да ви показвам. Това е. Остана само условно да се разведа. Така, нещо хубаво. То няма какво друго да ви показвам. Това ще от мене. Довиждане на всички. Бай.